Когато говорим за хората и в частност за това по какво се различават, какви са основните разлики между хората, възниква въпроса за уменията. Има умения, които не се учат в нито едно училище и в нито един университет. Има умения, които не можеш да придобиеш от книгите, не можеш да придобиеш от религията. Общо взето не можеш да ги придобиеш от нищо друго външно. Тези строго специфични умения са така наречената дарба. Всеки човек има в своята дарба. И не е ли редно, ползвайки дарбата си, ползвайки това, за което си направен и си на този свят, точно то да ти носи прехраната, а междувременно с нея да ти носи и удовлетворението, насладата, щастието. Аз смятам, че е така. Ти какво мислиш по въпроса?